Ян специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеооператори. Студио Лета! Това е супер професионал си, ако... Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Делка и моя съпруг Калчо имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Деню и Доника. Тържеството ни ще се състои на 21 юли 2024 година в ресторант Бални зали Тера. Заповядайте от 18 часа. Ще ни кумуват Кирил и Снежана. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Орлин Бенд. Красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви.